Zdravo. Ti, kako si? Dobro. Ajde da idemo što ima svega za tebe. Ja sam Eva Stojkovska i ja sam 8 godina. I hvala mnogo za podarok. Mija je 5-6 mjeseci. I ona vika hvala mnogo za podarocite. Я се викам Хрисан, имам 6 години, учим в училището Никола Карев. Хвала много за поканата на канал 77. Lele, kakva kujna imaš ti? Lele! Sve ima ona? Lele.
Михайла Герчиновски, имам 11 години. Сега съм 6-то отделение. И моята желба беше да имам сестричка и ми се изпълни и аз много изненадена от този подарък. Правоеден, имам и 6,5 години. Како се викаш? Нона. А братчето? Алексей. Ова од 1 глас од Канал 77 за вас. Аз съм Сана Митък, имам 5 години и вървам на Ходароците. Поздрав Канал 77. Аз се викам Никола, имам 7 години, а чакам да цитам. Ти го пратят си пишат на Канал 77? Да. Ова се подаръци за теб. Хвала. Аз съм Степан Тъщановски, Лозовицу и поздравям си слушатели от Канал 77.
кажи како се викаш, како се вика братчето. Јас Јована, Димитар се вика. Колку години си? 5. Димитар? Димитар 30 година.